Продължаваме темата сега заедно с Добромир Ганев, който е председател на управителния съвет на Национално сдружение на недвижими имоти. Здравейте, господин Ганев. Да, здравейте на вас, на вашите зрители. А в този момент виждам, че вече влиза и в студиото Полина Стайкова, която е брокер и ще ни даде още повече подробности за пазара в допълнение на вашето участие. Здравейте, радвам се да ви видя. Добре дошли, заповядайте. Господин Ганев, с вас ще започна, докато госпожа Стайкова се настанява тук при мен. Какво нареди Варна преди София в продажбата на имоти? Данните, които коментира колегата Градев преди мъничко, са сравнение между второто и първото тримесечие на годината. Така е, да. Ако погледнем обаче ситуацията с също тримесечие на 2022, което за мен е по-меродавно като някаква тенденция, ще видим, че това не е така. Имаме спад на обема от сделки във Варна с около 12% за второто тримесечие спрямо същия период на миналата година. Сделките не са повече, отколкото в Пловдив. Сделките са 3790 във Варна и 4100 в Пловдив. Същата е картинката, между другото, и за цялото 6-месечие. Спада във Варна за 6-месечието на обема от сделки е 15%, в Пловдив е 14%, в София е 12%, може би най-ниска. Да, т.е. извода е да не гледаме така откъслично на данните, които излизат за 3 месеца. Малко по-мащабно да се сравняват тези числа. За по-дълги периоди и според мен е по-добре да се сравнява с същи периоди на предходни години. Въпреки тия спадове, обаче, които ние виждаме, обема от сделки е значителен и мога да го докажа с това, че и за Варна и... Да, нещо прекъсва връзката. Колеги, нека да пренаберем господин Ганев. Пловдив, това тримесечие... Прекъсва леко връзката. Нека да чуваме ви, но нека колегите да проверят какво се случва с връзката. Тъкмо да дам и думата най-накрая на госпожа Стайкова да присъединя към нашия разговор. Господин Ганев каза, не изглежда точно така числата, ако ги погледнем общо сумарно за всички месеци до момента. Има си спад на сделките. С 12% спад във Варна, въпреки че според... кое тримесечие беше? Второто, може би, тримесечие. Варна се качва по-нависоко, над София дори по сделки. Какво е вашето общо усещане за пазара в момента? Факт е, че наистина има спад спрямо предходната година. Това е най-коректният начин да сравняваме обема на сделките. Тъй като Колко е този спад? Между 10 и 15% в различните райони, по морето дори стига и до 20%. Защото в първото тримесечие винаги е по-слабо и второто тримесечие е по-силно за икономиката като цяло. Да. Така че, гледайки първото полугодие на годината като цяло, има спад. Но трябва да направим това уточнение, че през 2022 година имахме сериозни ръстове на сделки. Т.е. ние сравняваме спрямо един пиков период. По-скоро сега в момента се връщаме към нормален ритъм на пазара. Отделно от това имахме редица затруднения по отношение на предлагането. Много оферти бяха изтеглени от пазара. Миналата година просто изпитвахме остър недостиг на имоти, да, които да са за продажба. Тези 10-15%, ако ги кажем, че достигат до 15% спад на сделките, на абсолютно обща база говоря, не само за Варна или София, изобщо. До края на годината ще се увеличава ли този процент? Аз мисля, че вече тенденцията, която виждаме, тя ще бъде показателна за цялата година, както по отношение на обемите продажби, така и по отношение на това как се движат и цените. Техните ръстове се забавиха и вече са в рамките на около 10-15% спрямо 20-30% през миналата година. Тоест, спад в цената или не какво спад, имате? А забавяне на темпа на растеж на цените. Тоест, цените остават в едно такова плато. Да, но има все още леки ръстове, тъй Добре. Като все още има инерция натрупана и това ще се забави допълнително. Добре, господин Ганев, връщаме се отново към вас. Разбрах, че връзката ни вече е наред. Дайте да направите и вие една прогноза до края на годината. Вероятно ще препознаете това, което каза и госпожа Стайкова. Около 10-15% спад на сделките се отчитат за тази година. Но пък има забавяне и на ръста на цените на жилищата.
Ами, даже има вероятност този спад да бъде по-малък за третото и четвърто тримесечие, тъй като миналата година в този период, втората половина на годината, започна и така тая тенденция на намаляване на обема от сделки, най-вече на психологическа основа с някакви очаквания за спад, за повишаване на лихвените проценти, а всъщност България се оказа с вторите най-ниски лихви в Европа и в момента няма особено голяма разлика в това да получиш кредит ипотечен днес, къмто период от преди 6-8 месеца, например. Така че може и да видим по-малки спадове във втората половина на годината. Що се отнася до цените, трябва да кажем, че за София, например, за данните, които разполагаме се, за съжаление, само за първото тримесечие, националната статистика все още не е извадила данните за второто, но ръстовете са, както каза и Полина, от 7% в София, 9% в Пловдив, 11% в Варна, 19% в Бургас, 10% в Русе, 16% в Стара Загора. Тоест, въпреки намалялото търсене, проблема с намалялото предлагане държи цените в едно положение, което не им дава да намалят. И може би сега е хубав момент, хубав прозорец да се помисли за хората с нормални доходи над средните, да продължат с процеса по търсене и придобиване на жилищна собственост. Да. А госпожо Стайкова... Стойкова, само да се Стойкова. Колеги, Полина Стойкова. Прощавайте, ще ви купим риза. Кажете ми, търсенето доколко има спад? В търсенето не бих казала, че има спад. Има много голяма част от търсенето, което остава неудовлетворена. Било то, защото не могат да намерят подходящото жилище или не искат да рискуват да закупуват на зелено, а няма готови жилища на пазара. Така че в търсенето си има една стабилна тенденция и хубавото през тази година е, че се върнаха на пазара и хората, които търсят собствен дом, които са основният двигател на пазара. Те миналата година се бяха отдръпнали именно поради очакванията за по-високи лихви, които на практика не се оправдават до момента и вече имат смелост да закупят своя дом. И мисля, че тук мога да допълня само, че освен, че е подходящ момент за търсещите, е подходящ момент и за продаващите имот, тъй като все още има търсене, пазарът е в много добро състояние, цените са достигнали своя пик, така че който има желание да продаде имот, сега е много добър момент. По отношение на кредитите, има ли хора, които идват при вас и ви казват да, търсим си жилище, обаче ни е страх, че сега след един месец ще се вдигнат лихвите по кредитите? По-скоро и как всъщност не вървят тези По-скоро процеси? Не. През миналата година така в края се усети едно разколебаване, но именно поради това, че лихвите задържат ниските си нива, те на практика са почти непроменени от миналата година, все по-малко хора имат съответни притеснения. Освен това, прогнозите на банковия сектор са, че дори да се вдигат, те ще се вдигнат, да. Но това ще бъде в рамките на 0,5 до 1 процентен пункт, което е, се равнява на това, което е било през 2019-та, примерно. Да. Добре, последен въпрос към господин Ганев. Господин Ганев, какво търсят днес хората? Има ли промяна в техния избор и тяхното търсене? Говоря по отношение на имота, какъв да е. Апартамент, къща, двустаен, тристаен. Кое най-много се търси? Абсолютно логично е, че хората, които излизат на пазара, дали с надежда да удовлетворят своите жилищни нужди, дали с желание да инвестират и да реализират някаква капиталова печалба или приходи от найми, очакванията им стават все по-високи и сгради, които са строени в началото на периода на промените до към 2000-та година, все по-трудно привличат тяхното внимание. Качеството на строителство на жилища в страната се увеличи неимоверно и в последните години виждаме изключителни сгради и това ги привлича. Разбира се, в България основното търсене към апартаменти и жилища с една и с две спални. Имаше един период, в който забелязахме във връзка с COVID така, ограниченията и интереса. Търсенето на къщи, да. Но вече, мисля, че и тая година нещата ще бъдат в полза на двете спални. Благодаря ви много, господин Ганев, че бяхте в нашия ефир. Госпожо Стойкова, да завършим с вас.
Вашето впечатление какво е? Така, замина ли тенденцията по търсенето на къщи с дворове някъде около големите градове? Връща ли се концентрацията в по-големите населени места с апартаментите? Бих казала, че част от това търсене остана. Имаме активен пазар на селски имоти, но заедно с него се разви и този пазар, който е на крайградските къщи, които са близо до града, защото все пак живота на село за постоянно е трудна и почти непостижима задача, но в покрайнините на градовете е много удобно и приятно, така че това пък даде тласък на един съвсем нов сегмент от пазара, който да се развива. Но наистина двустайните и тристайните апартаменти са най-търсени и това ще се запази и през второто полугодие. Благодаря ви много за това участие на двама ви. На вас съм ви длъжник, така че ще се видим скоро. Уважаеми зрители, отиваме към новините, водещите теми от днешния ден и веднага след тях очаквам генерал Димо Гьоров тук